Вероятно ви се е случвало да пресичате без да се огледате и изведнъж да подскочите от клаксон само на сантиметри от вас. Или сте виждали човек, който вместо да отбие на бензиностанцията, за да напълни резервуара, паркира до малка колонка на тротуара и включва колата си в контакта. Аз съм Никича, а вие вече се досетихте. Днес Натисни F1 ще ви разкажа какво представляват технологиите в електрическия автомобил. Гледайте! Електрическите автомобили работят тихо. Добавете към това качество употребата на електроенергия, която все повече идва от възобновяеми източници вместо от петролни продукти. И така ще разберете защо те са рекламирани като колите на бъдещето. Те не са новост. Всъщност са създадени преди двигателя с вътрешно горене. Първият прототип е представен през 1835 година. Ето какво представлява електрическият автомобил. Електрически автомобил представлява стандартен конвенционален автомобил, на който двигателя с вътрешно горене е заменен от електрически. По-специалното и това, което е различно, е липсата, е добавената батерия. Като устройство е доста по-елементарен, бих казал, като компоненти, отколкото двигателя с вътрешно горене. Но това не го прави просто като машина, напротив, технологично все още се развива. Базовото устройство на електрически автомобил е изключително просто. И всъщност всички стандартни електромобили си приличат. От една страна двигател, електрически двигател с трансмисия, която за разлика от стандартния двигател, тук трансмисията е или вариативна, или безстепенна, или дори само с безстепенна скоростна кутия. Има батерия, това е голямата разлика, и електронен блок за управление. Основно са с масово с един електромотор, с задвижване на предната ос и една батерия. Разбира се, има марки, които предлагат варианти с два, дори с четири електромотора, така че да се получи задвижване и на четирите колела. Ключовата технология за съществуването на конвенционалния автомобил е неговият двигател. Там са насочени усилията на повечето инженери и там се влагат най-много и най-модерни технологии. При електрическия не е така. Електродвигателят не е много по-различен от тези, които ще намерите в паралната си или в асансьорното помещение на входа. Ключова технология за електрическите автомобили можем да наречем технологията, която въобще обославя съществуването на електрически автомобили, е именно батерията или способността да консервираме електроенергия. Развитието на тази технология ще обуслови и ще оправдае въобще съществуването на електрически автомобил в бъдеще. На този етап се работи усилено върху, почти само единствено върху батерията, нейния капацитет, дълговечност, бързина на зареждане. За разлика в последните години в това отношение се направиха много стъпки напред, включително и в момента съществуват батерии и зарядни станции, които позволяват за около половин час да получите 80% от капацитета на батерията. Именно с батерията са свързани повечето от затрудненията на производителите на електромобили. Това е област, в която усилия са обединили най-големите компании от бранша и постоянно се експериментира. В зората на електрическите автомобили се използваха предимно метал-оксидни батерии. Естествено, те бяха тежки, с ниска плътност на електроенергията, което обославяше и големия ми обем. Съответно и с всички свързани с тях негативи, memory effect, с саморазряд при неизползване и така на по-къс живот, по-малко цикли на зареждане. В момента, както и при мобилните ни телефони, масово се използват литиево-полимерни батерии, които вече позволяват много по-голям капацитет при много по-малък обем. Няма циклите на зареждане и разреждане се увеличиха драстично. Така че в момента по-голяма част от автомобилите използват литиево-полимерни батерии или литиево-ионни батерии, но разбира се, това търпи развитие с всеки един нов модел, който излиза на пазара. Отново с батерията са свързани главните недостатъци и пречката електрическите автомобили да се превърнат в предпочитано средство за придвижване. А и цената им е чувствително по-висока от тази на конвенционалните автомобили, защото вграждените акумулатори са скъпи. На недостатъците на електрическите автомобили, за съжаление, не са малко на този етап. Основното, разбира се, е свързано с тяхната батерия. Тоест, това е автономността им, която е ограничена.
и времето за зареждане, което коренно се различава от това, което ние познаваме при конвенционалните автомобили, където буквално за няколко минути пълниш резервуара и си готов да продължи следващите 500-600 000 км. Тук не е точно така. Имаш определени ограничения, което зареждането на батерията отнема, може да отнеме от половин час до няколко часа. В момента ключово за развитието на електромобила ще е интегрирането на възможността за индукционно зареждане, което, нали, безконтактно индукционно зареждане. Това от една страна ще лиши автомобила от един негов основен недостатък, необходимостта да бъде включен в контакта за определено време. А същевременно с това индукционните панели могат да бъдат поставени без ограничения почти навсякъде. Работи си по технология, за сега с смесен успех, дори и за зареждане в движение. Индукционното зареждане е зареждане от разстояние и отдавна се използва в бита. Например, при мобилните телефони. Въпреки че бавното зареждане е сериозен недостатък и мрежата от зарядни станции е недоразвита, не бива да се притеснявате, че ще останете на пътя и няма как да вземете малко гориво от някой колега шофьор, колкото да се доберете до най-близката електростанция. Електрическите автомобили са умни машини и предвид спецификата на тяхната употреба, съществуват много системи, които поддават информация в реално време и непрекъснато на шофьора, какъв е статуса на батерията, колко остава с пробег с наличния резерв от батерия. Разбира се, ако шофьора реши да пропусне тези предупреждения, ако батерията спадне на критично ниво, би го сравнил с резервата при стандартния резервуар, тогава автомобил влиза в така наречения авариен режим, в който се прекъсват максимален брой електрически консуматори, така че да се оптимизира пробега до най-близката станция. Тук се намесва вече умния софтуер, който в реално време ви казва къде е най-близката станция, до къде може да стигнете с наличната батерия. Разбира се, ако и това не помогне, тогава, за съжаление, единственото, което остава е да чакаме добрата стара пътна помощ. Макар да не може да се каже, че електрическите автомобили са по-умни от конвенционалните, те разполагат с всички екстри, които имат и стандартните. Най-вече системите, свързани с безопасността. И все пак електромобилите имат малко предимство заради самата си концепция. С развитието на днешните технологии в автомобилния бранш не бих казал, че електрическите автомобили са по-умни от техните стандартни братя, събратими. Развиват се много технологии, чиято основна цел е да улеснат, обезопасят пътуването. Те са приложими към всички автомобили. Разбира се, някои по-високотехнологични изобретения, софтуери са по-приложими в електрически автомобил заради неговата конструкция. Пример бих дал за автономното шофиране, което е много по-застъпено и се развива много повече в електрическата гама. Така, автомобила е снабден с системи, които позволяват неговото автономно паркиране, така че да улеснат максимално употребата му в града. В момента се доверявам изцяло на автомобила и неговата преценка за околната среда, като разбира се, контрола, въпреки че ръцете ми са свободни, контрола продължава да бъде в шофьора, но преценявайки дистанцията и препятствията около вас, автомобила може съвсем самостоятелно да паркира. В електромобилите има вградена една сравнително нова и интересна система, наречена рекуперативна. Тя дава възможност при всяко натискане на спирачката да се генерира енергия, която се връща в акумулатора на колата. А сега ще ви покажа малко от системите, вградени в електрическия автомобил. Това е информационното и сърцето на автомобила. Реално погледнато, от тук може да си настройват абсолютно всички системи за сигурност, включително разпознаване на пътни знаци, сляпо петно, напускане на платното.
да контролирате качеството на входящия въздух, така че при необходимост да в градска среда особено да може да пречиства въздуха. Това е това, което споменах, функцията, която ви показва най-близките около вас в момента станции за зареждане, така че в случай на необходимост да може да се ориентирате по-лесно. Картата е абсолютно интерактивна и е в реално време, базирана на така известна система за картографиране, която ползват почти всички смартфони модерни. На централния дисплей може да се проследява автомобила в момента, как черпи енергия, как консумира, колко енергия консумира и респективно какъв е вашия стил на каране. Тук при електрическите автомобили може да си настройвате климатичната система, така че да в удобно за вас време преди да слезете от автомобила да се активира и респективно да достигне температурата, която вие искате. През цялото време получавате информация за това, за потока за енергия, вашия стил на шофиране и това колко киловатт часа харчи в момента автомобила и респективно в процес на рекуперация колко киловатт часа връща. Средната консумация на такъв електромобил е от порядъка на 15-16 кВт часа за 100 км, като рекуперацията обаче на енергия може да стигне от порядъка на около 30 кВт часа. Според много специалисти в електрическите автомобили е скрит ключът към бъдещето на транспорта. Дали това е така, ще покаже само времето. Според мен, въпреки недостатъците им, те са тук за да останат. А ние ще очакваме още технологични пробиви, които да ги направят по-достъпни и да подобрят работата им, така че да възвърнат изгубените преди век позиции. А вие не пропускайте новите епизоди на Нацния F1 всеки делничен ден в 17 и в 0:30 по БНТ2. До скоро!